ногата. Моля за внимание, моля за внимание. Епа няма то всеки може първа, дай. Без първа, дай надолу. Долно баре. Зор, мажор? Да, май. От трети клас не е пил. Да не съм пил воду. Прикието обаче. Сутански гайда, обаче права няма и се забреква. Не се притеснявай, служи цигарата горе на грифа. Имаше хора от Матали, къде са от карбици. Вие не се настроили. Така безпърва. Ти мислиш, че някой му направи впечатление. Просто ще е безпърва, ама може отгоре да бъде. Може някак си за друго. Може, ама. Повече няма, пивам трета и... Това е испански строй повече да ви кажеш. Защото аз се учи и руски строй. Това е култо, цигарата тук. Видей. Месото тук, цигарата тук. Между другото, аз съм пазивен. Па и аз не умен бе. Аз съм пазивен. Това е са. Да не съм добър да нака. Първо от тази температура, нищо